Тези големи колтуци сега ще ги вкорениме. Първо трябва да се почистят хубаво, оставят им се само върхът и се вкореняват. След това се засаждат. По този начин запазвате същия сорт домати, какъвто спестявате много семена да купувате. Затова съм ги оставил голями, не съм ги чистил, за да може да ги вкоренявам. Ето как подготвяте за вкореняване на колтуците или пичовете. Чистите тези шунки и оставяте само върхът. Ето, чистят се тези и се оставят върхът. Ето така.